Откраднаха ми колата, хора, да. Откраднаха ми колата. Обаче аз излизам, затварям вратата зад мене, обръщам се така и гледам човек на покрива ми, на колата. А той говори точно като кръстник. Берба! И аз паника, шаш, това не ми се е случило до сега, сам в Лондон. От скука отиваш, купуваш си лампа полицейска и казваш, това сме полицаи. Карам, подминавам, коли ми правят път и в един момент обаче гледам дълчата полиция. Не знам как си се навил на Тотнам тогава. Ами ти... пак по интуиция, защото аз тогава, отивайки към Тотнам, аз не знаех кои бяха Тотнам. Ти не знаеш кои са Тотнам. И аз, знаейки за интереса им, започвам вече да ги проучвам. Къде са в класирането, кой играе, кой ме треньор, какво иска да постигна. Всичко, да, всичко почвам да проучвам. И пак по същата логика, проучвайки, чувствам се спокоен. Усещам, че е окей, не се чувствам нервен. Нямам толкова въпроси в главата си. Да. Тоест, това ме води към решението, че ще го взема по-лесно. И вече познато чувство. Точно така. Така че ми беше лесно да го взема това решение. И отивайки там, едно от най-добрите ми решения, всъщност най-доброто ми решение беше да отива в Леверкузен, защото там станах мъж и футболист. И в последствие вече следващата нормална стъпка е Тотнам. И много, много хубави спомени. Само хубави спомени от престоя ми там. Показах какво мога, спечелихме трофеи. Човече, нали? Първия от толкова години. Но едни от най-скринените ми спомени беше, когато трябваше да срещна треньора. Треньора беше Мартин Йол. Да бе. Сигурно за повечето от вас нищо не ви говори Мартин Йол. Стига бе, Мартин Йол, бе, брат. Добре, може да ни говори някой от тях сега. Има жени в публиката, млади хора, може да ни го познават. Жени ли има? Yeah. И сега аз. Дядо ми, Асен се казваше, Бог да го прости, аз бях много привързан към него в Благоевград. Той ме учеше там с жигулата на моменти, как да карам. И всеки път, като си идвах от София, ревеше. Душата. Ужас. И ревеше и сядах до него и почвахме двамата да ревеме. Защото аз като го видя, как плачеш, защото ме виждаш и му се кефеш и там си беше залепил някакви статии, защото се пишеше за мене вече. Да. И си влизам аз и го гледам и той почва ми говори, почва да реве и аз оттам почвам да реве. И баба ми дойде и тя почва да реве. Нали? И всички заставаме и си ревеме заедно. Дядо ми приличаше на Мартин Йол. И в първи момент, като видях Мартин Йол, влизам в кабинета му и той седна на един стол. Така. Да. Седна на един стол и аз го виждам и седно виждам дядо ми. И в този момент си казвам, мисля, че ще се разбереме с този човек. Нали? Да, а той говори точно като кръстник. Берба! Как го правиш, колко? И аз още повече се влюбвам. Викаш, това е кръстник? Да. И ти такъв, имам седи, пистолет! Слушай, да. Слушай, седни и стола му, точно офиса, стола му, седно. Кръстово. И аз влизам от тази. Берба! My boy! И става, към мене. Бам, е така ме прегръща. А той всички видяхте, той е висок колкото мене. Значи да, висок колкото мене, обаче по-здрав. Точно мечка. Мечка, те така му и вика. Мечка, да. И ме фаща така, бам. Welcome, my boy, welcome. И да. Аз само прегърнам и аз... Така и се виждам. И усещам как развиваме любовна история тук. Започваме вече любовна история. Ще се разберем. Да, и с този човек развихме, беше ми тренер, разбира се, но все още до този ден държиме връзка. Значи при него просто знаех, че състава започва с мене. Да. Състава започва с мен. Слаб матч, пропуск, няма значение, берба. Да. И това ми даваше успокоение да играя в футбол, да давам най-доброто от себе си, обаче в същия момент никога не ми минаваше през главата, аз мога да си правя какво си искам. Минаваше ми през главата, дано не го разочаровам. Браво. Нали, да. Това ми минаваше през главата. Да, браво. Знаеш ли, между другото, винаги имал един чар отбора на Тотнам. И съм чувал от интервюта, които съм гледал на другите футболисти, които играят във Висшата лига, че White Hart Lane е изключително трудно място да играят футбол. Да играят срещу Тотнам у дома. Що така? Защо да е трудно? Защото беше, терена беше много малък. Зрителите са точно до стадиона и беше едно такова като купче, затворено и като редна тея фенове, те са едно върху тебе. Те те натискат се едно. Абсолютно. И от тази атмосфера хем ти дават воля и сила за победа. Но ако си от другата страна? Ако си от другата страна, нали, това е предимството, което имаш, като играеш на домакински матчове. В същото време, обаче, когато не играеш както трябва, да. Същите тези фенове ти го показват.
мали. И това не е приятно. И тогава е най-неприятната част. Но беше място, на което като отидеш, знаеш, берба, кино, равно на голове, равно на подаване, равно на хубава игра, много равно на нещо, което си заслужава да си купиш билет, за да отидеш да гледаш. Беше шоу. Да, ние това правихме. И ние си го знаехме интуитивно, че се разбираме просто. Просто си паснахме. И той, знаеш, аз какъв човек съм, не ми навлизаше в личното пространство, уважаваше ме. Аз като видя такова нещо, давам ти веднага уважението по два пъти. И се разбирахме, просто бехме прекрасни. Отвън, извън терена не си говорехме чак толкова много, да. Но това не е нужно дори в някакви ситуации. Не е нужно. Важното е на терена какво се случва. Важно да има взаимно уважение. Не е нужно да ходите по къщите да спите заедно и да сте приятели, в този смисъл, в който трябва да сте наразделни. На терена. Примери за приятели, които са много близки, но на терена не могат да се да получат тази химия, бол, колкото искаш. Но виж, това, че играеш добре на терена, не отменя факта, че пак само глупости случат извън терена. Така ли? Да. Как така? Ами, отивам първия ми ден в Лондон. Мале, а движението? Чакай сега. Да, движението е от другата страна. Само че аз си карам с... Нащо си, left one. С C-класа. Вече съм апдейтнал, вече имам CL. C-класа, CL. Тоест, аз всеки път апдейтвам, крачка по крачка, не прескачам етапите от живота. Жигула, имах Opel, BMW, C-класа, сега съм CL. Ма аз знам една история с едно BMW, де сте карали по Цариградско отгоре с такова на полицайите. Полицаите, да. Буркан на полицаите. Как беше? Сте карали така в София, бе? Ами е така, пак от скука отиваш, купуваш си лампа полицейска и казваш, сега сме полицаи. И аз имах BMW петица. То беше едно такова шпионско и едно време, мисля, че службите и полицаите използваха такива BMW-та и ние, знаеки го това, решаваме, че вземем лампа, която се върти, синя лампа. Стъклата ни бяха затъмнени и взимаме лампа, продаваше свободно. Слагаме лампата или на стъклото, или отгоре, да. Даваме газ и минаваме от всякъде. Аз имам забавни истории с това нещо. Ходех на село на Марикостино, само че бързам, дядо ми ме чака. Какво правя? Слагам лампата. Буркана! Газ! Давам газ, карам, подминавам, коли ми правят път и в един момент обаче гледам дължата полиция. И си викал, са си е такова майката. Обаче в същия момент полицай ме вижда. Виждаме, аз тръгвам уж да намалям, обаче полицай ме вижда лампата и прави така с палката. Давай! Давай! Което не означава вие сега да си купувате такива неща. Не. Това са други години бяха. Да, други времена. След всяка история, други времена, други години. Да бяхте родени в други времена. Да се бяхте родили. И така ми прави спалката с колата, се спуквам от смях, викам си, мали идиот. Давай. И в един момент падна тази лампа някъде, като карахме бързо, бехме сложили на покрив, падна и това беше знак, че трябва спреме. Извинявай, че те върнах на тази история. Но в Лондон по същия начин с колата пак. Ще обикалям и ще гледам Лондон. Трябва да се разгледам там. Бонд стрит, не знам си какви улици с дрехи. И трябва да отида да си купа дрехи. Аз пак отивам в Англия от Леверкузен, оставих си всички дрехи в Леверкузен, в шкафовете, и който отиша след това, пистолет, обувки, дрехи, всичко. Всичко е това, само отиваш и спиш. И тук ти трябваше да си купа дрехи. Отивам с Леволан, опитвам се да се ориентирам, не ми беше толкова трудно в интерес на истината. И стигам до улицата. Паркирам си, слизам си, почвам да се шляя там из улиците, да си купа нещо. Купувам си някакви работи, готов съм, доволен, неща за носене. Връщам се, тъка. Колата ми я няма. Нали, знаеш как си доволен, като си купил нещо, мислиш си, представяш, утре съм на тренировка, свирка си, ходиш, да, сложа, ходиш, спираш и момент, ма къде ми колата, бе? И аз паника, шаш, това не ми се случило до сега, сам в Лондон. Excuse me, can you help me? My car was here, now it's gone. Почвам да питам някакви хора, изпаднах някакъв шаш. Не знам какво става. Откраднаха ми колата, хора, да. Откраднаха ми колата. Няма ми колата. Аз съм се бавил сигурно 20 минути. Чудо, аз като влезна в магазин, сидим някакви работи, излизам. 20 минути ми няма. Какво да правя? Молят се, почвам да ти мисля пак, нали? Но не са ми откраднали колата. Ако ми откраднали, какво ще правя за... И сещам в същия момент да звъна на един човек от отбора. Всеки отбор имаше такива менеджери, които се грижат за нас, за хората. Наготово се едно. Да, трябва да ти телефон, трябва ти да ти оправят сметките, да ти платят. Такива наготови, които карат футболистите да свикват на такива неща и ги разглезват.
И имахме такъв човек и аз се сещам, че трябва да звъна на него. Алан се казваше. Алан, Алан, my friend. И колата ми я няма. Откраднаха ми колата, какво да правя? Тук, какво да правя? Берба, calm down, mate. Calm down, mate. Къде се намираш? Към Bond Street, мисля, че тук в центъра. Няма кой ти открадне колата. Там дигнали са тя най-вероятно. Как дигнали? Как се вдига кола? Кой идва да я дига? Как се вдига кола? Е, така. Ако си паркирал на неправилно място, идват тия вдигат. Нали? Тук е малко по-различно от Германия. Защото там си паркирах къде си искам. Нали? Чакаме, сега ще дойда. Къде да те чакам, на улицата съм? Изчакаме там някъде. Идва след половин час, аз се шугавам. Некви сценарии през главата. Вика спокойно, звъннах. Знаеме къде са, дигнали си ти спаяк. То дига ти колата, като паркираш на място, което е за инвалид, когато има две ленти в Лондон, не мога да паркираш там. Просто не можеш да паркираш където си поискаш. И аз съм паркирал на място, което не може. Да. Са дигнали колата, отидохме, 1000 паунда. 1000 паунда? И аз пътуваме, и аз сега отивам да си взема колата, нали? Да, да, сега ти освобождават. Не ми казва, че трябва да се плаща глоба. А, така. И аз отивам, аз нямам 1000 паунда в мене. Да. Отиваме, и аз го разбирам това. Окей, мистер Бебатов, на your car. Бам, 1000 паунда. Алан. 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 Ти ги нямам. Алан. I don't have that money. Не, но това е някой път моментите, в които не славата, а това, че играеш футбол в Англия, може да ти помогна, ти измъкна от такава ситуация. Yeah, yeah. И той казва, нали, дайте ни фактура, клуба ще оправи сметката, ще удържим от заплатата му след това. Честите, да. Да, и така се оправихме цялата ситуация, обаче цялото време си мислех, докато си карах по скот, 1000 паунда. 1000 паунда? 1000 паунда. Да. А тогава още едно време, нали, така че да. Много пари това. И така ми започна престоя в Англия с тази сучка и след това вече внимателно гледах къде паркирам, какво правя и така. Аз знам една история, в която си паркирал и твоята съпруга отворила вратата. Еми, това е грешките, когато не знаеш в коя страна се намираш. В коя страна се паркира. Защото ти като караш лев волан, караш в Лондон, но си от... От страната на тротуара, ти да кажем. Ти си от лявата страна. Да. И аз съм от страната на тротуара. Точно. Като паркирам. Аз съм шофьора. И като си отварям вратата, аз съм на тротуара. А жената като отваря вратата, тя отваря от страната на улицата, където вече мина с колето. И пак отиваме да пазаруваме, пак ще си купуваме дрехи. Ти я пусти Bond дрехи. Street, да, Bond Street. Да. Нали, сега като си с жена е по-различно малко. Са. Жените знаят как е. Да. Нали, трябва да ходиш да пазаруваш. Спираш, спирам колата, слизам, отварям си вратата, излизам си газарски, нали, влизам да си купувам някакви дрехи. А жената излиза от другата страна. Обаче аз излизам, затварям вратата зад мене, обръщам така и гледам човек на покрива ми, на колата. На покрива? На покрива. Е така, и нещо така. Той си катери нещо. Той нещо се държи и се изправя така. И аз го гледам, поглеждам към жената да. И тя замръзна и така. Поглеждам малко по-натам колело, обърнато така. И аз почвам вече да навръзвам картинката, нали? Почвам на картинката. Тази страна си на тротуара, обаче тя не е съобразила. Отваря, в същия момент идва колоездач, вратата, салто, на покрива ми отгоре на колата. Странното беше, че аз в същия момент, докато го гледах, то си мислех, леко с колата ми, ало. Нормално. Обаче, нали, почваш, не ти става вече толкова смешно. Въпреки, че си умислих, то ми пипа боята леко. Цел класа имам аз. Цел, да, не пари. Нали, мъжка история. Гледам жената, вече почвам и започвам пак да мисля, какво да правя, и пак почвам, молят се, да нямам нищо на това. Той става, отупва се и хора започват да се събират. Да. Нали, какво става? Аз минавам от друга страна да видя всичко наред ли ти е, почвам да го питам, то се почва да се държи тук. И в същия момент, we need to call the police. Или трябва да се обадим на полицията? Пак полиция. Пак полиция. И аз почвам да се потъп, почвам да се притеснявам. В същия момент, какво пра? Алан. Алан, my friend. Нали? Да, друг проблем имаме. Къде си? Bond Street. Същата работа. Алан, стой идея, нали? Стой там. Топът върнах паяка да закатери на колата. Алан,
Алан, как пристигаше толкова бързо? Имам чувство, че някъде беше се близо някъде до мене. И се появява след малко. Идва, полицията беше дошла. Взима показания. Записва там нещо. Говориме. Коездача дава обяснения. И аз почвам пак някакви сценарии да ми се въртат главата. Идва Алан. Отива. И аз почвам да му обясня. Той just a minute. Отива при коездача, дърпа го на страна, почва да му говори нещо, аз наблюдавам отстрани. Така. Кърша пръсти и жената пред инфаркт. Чудо си какво да правим. Обаче го гледам как потупва го вече, лека по лека, спокойно си говорят, дръпна го още по-настрани и извади тук нещо. Повече от 1000 паунда. Здрависаха се, здрависаха се, някакси коездача остана по-добре, нали, започна да се движи. Обрай се, човек! Започна да се движи. И аз седа отстрани наблюдател, наблюдавам, хем ми става хубаво, почвам да се успокоявам, хем си викам, мамица, да ти значи коездач, тук пари давам, отиват при полицията, разбрахме се, всичко точно, грешки стават, дига си колелцето, да. Тръгна си, полицията, thank you, be careful, нали? Внимателно, не се случва такива неща, не, аз почвам да обяснявам, нов съм и така нататък. Алан, thank you very much, my friend. Чао, остане, ние си влезнахме в магазина да си не пазаруваме и от тогава ти казвам, че начинът на слизане беше вече много различен.